На мен това BMW е най-страшно. Защо ли? Това е най-големият страх на BMW-сите. Да ти светне чек. Върху нея има труп. Сега ще питаме собственика. Айде бе, Генчо, стига си се правилно умрял. Ставай, заснехме го вече. Готово е. Няма как да не го забележим по този антифриз, който е на пода. Гледаме маркучи. Какво има отгоре? Знак, протокол от тези. Това е една бърза маскировка, която само едно BMW може да направи, докато идва към събитието. Както гледам, е запалила една цигара. Както гледам, има и доста изневери тук. На тази прекрасна S-класа на предния прозорец е написано читър. Това момиче не се поплюва. Здравейте, приятели! Намираме се в сърцето на купона, а именно на първото Halloween Card Party в България, даже в Европа. Емоциите са много силни. Все пак е първото такова събитие, в което участваме. Останете и гледайте това видео до края, защото искам да ви предам цялата емоция, която изпитваме. И разбира се, ще заснема най-интересно състезание. Най-страшен автомобил. Останете и гледайте. Сега ще ви покажа нашия щанд, а след това ще ви покажа абсолютно всички готини автомобили, които са дошли и ще участват в състезанието. Ние от Best Auto също участваме в състезанието и сме украсили един брутален лилав голф. Сега ще ви го покажа. За малко ставихме голфа без надзор и веднага си има нов шофьор. Зад мен има една кола украсена като дух. Колата, която е украсена като дух, е доста интересна. Нека разгледаме дали има още интересни коли. Както гледам, има и доста изневери тук. На тази прекрасна S-класа на предния прозорец е написано читър. Това момиче не се поплюва. Току-що видях едно BMW, което много бързо се маскирало преди да дойде. Нека ви го покажа. Няма как да не го забележим по този антифриз, който е на пода. Гледаме маркучи. Какво има отгоре? Знак, протокол от тези. Това е една бърза маскировка, която само едно BMW може да направи, докато идва към събитието. Както гледаме, е запалила една цигара. Явно и е тежко, много интересна единичка. Върху нея има труп. Сега ще питаме собственика как го е направил и колко време му отнело. Здравей! Здрасти! Колко време ти отне да го направиш това нещо? Значи най-много време отне трупа, ние го правихме около 2 часа. Респект за верните приятели, които ми помогнаха. Нека ги снимаме. Това са верите. Помагайте! Това са помощниците. Трупа отне около 2 часа, иначе кръвта тя е най-лесна. Нахвърляхме, напръскахме я и се получи. Много идейно, според мен това ще вземе първо място, понеже е нещо нестандартно. Както гледам, повечето коли са с пайжени, а твоята е брутално украсена за Хелуин. Да, идеята беше много спонтанна. Направихме трупа и се чудихме къде да го сложим и докато мислим къде да го сложим, го плеснах на капака и просто казах, тук ще остане. Много е яко, пожелавам ти успех и се надявам да вземеш първо място, понеже наистина го заслужават. Единичката има още една жертва, не искам да знам колко още ще има до края на вечерта. Интересното е, че доста коли са си сложили снимка на Бойко, а тук даже имаме и извънземно. А ето и един гарван, който е каснал намерника на тази класика. Както гледам, има един Opel, който е прегазил воен. Сега ще ви го покажа. Айде бе, Генчо, стига си се правилно умрял. Ставай, заснехме го вече. Готово е.
Настроението е много голямо, всички са маскирани и всички много се забавляват. За мен това BMW е най-страшно. Защо ли? Това е най-големият страх на BMW-сите, да ти светне чек. Погледнете, вижте, без сталото, супер свежи. Отиваме да настъкаме тиките, много скоро партията ще приключи, но това е само началото. Всичко хубаво рано или късно приключва. Надявам се да ви е харесало видеото. До нови срещи!